Добили сте зес това. Отговорът винаги е мията. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес намирам тук с тази Mazda MX-5. И понеже всеки Petrolhead трябва да знае, че отговорът винаги е мията, аз съм подготвил ето тази мията, с която ще се занимаем днес. Точно така ще разгледаме всички перформанс и визуални апгрейди по тази количка и ще направим нещо невероятно. Та между другото, днес иска да променя малко правилата, понеже винаги макс апгрейдваме тези коли. И сказах, ей, защо да и макс апгрейдваме? Защо пък да не си поставяме някакъв бюджет? И това е моят призив към вас. Искам да ми оставите долу в коментарите вашите предложения, какви коли и с коя кола искате да направя и с какъв бюджет. А това мисля, че ще е интересен чалендж за колите, които не остават, а и дори за тези, които вече сме покрили, защото всеки път макс апгрейда на тези коли до абсолютно пълния максимум и те са горе-долу еднакви, имат някакви съвсем малки разлики. Затова искам да променя малко правилата. Но, стига толкова бъбрене, нека да разгледаме всички визуални подобрения под тази невероятна мията. Просто погледнете това лице. Вижте колко усмихната е мията винаги. Това е мечтаната кола от всеки Petrolhead. В смисъл, всеки трябва да има мията. Просто погледнете. Малка, изключително лека и изключително забавна. Та, сега, нека да разгледам всички опции за подобрения под тази кола. Искам да започна от боди китовете и не деханим какво имаме тук. Имаме Штоинг, Хардтоп, Хардтоп. Естествено, че ще сложим един Хардтоп, в смисъл, без да мисля веднага. Това е първото нещо, което всеки трябва да направи на мията си. Един дробар и Хардтоп. Штоинг, готово. Та, сега, нека разгледам какви капаци имаме ето тук. Оооо, карбонари капаци. Нека ги разгледаме, имаме този с някакото вентилация, имаме този, който е скраднат малко така от GTR сякаш. Но, и двата капака не изглеждат зле, сякаш ето този ми харесва. Ще почакам малко за капаците и нека разгледаме следващото нещо, а именно фаровете. Имаме фарове. Не, абсурд. Никой не трябва да маха тези поп-ъп фарове, защото просто това е престъпление срещу мята. Това е толкова сладка кола и някак просто да махнем поп-ъпите. Та сега, предни брони. Предни брони, нека видим какви предни брони имаме. Оооо, между другото това е нещо, което аз лично много харесвам. Ето тези интейкове, които са на предната броня вместо мигачите. Това смятам, че изглежда много добре. И имаме още някакво неща, имаме тази броня на Ариус, която често казвам не изглежда зле. Имаме това нещо, тук някой се е играл с дрелката, изглежда, това е Mazda Speed вариант с тази, интересна броня. И това нещо, което е с затъмнени мигачи, което е просто a big no-no. Имаме и това, Auto Connection. Някаква броня с части от фендери. Та сега нека разгледаме сплитерите. Имаме този красавен сплитер. Да, това е един сплитер, който аз много харесвам на почти всички мяти. Го има. И имаме по-малкия му брат. Имаме и тези сплитери. Готови да усекат крайници. Само, че той е подпрян с някакви пръчки. И това са един и другите два сплитера. Естествено, мисля, че ще оставя ето този. Нека го сложим още сега. И да дойдем тук, за да разгледаме всички фендъри. Та интересното между другото при тази кола е, че самото white body не е пред body kit-а, ами е на самите фендъри. Тоест от тук може да си изберем самите кауници. Holy moly, това е изключително грамаден каник. Какво по дяволите, вау. Имаме и това нещо, което е по-консервативно. Пак е доста широк каник, но е доста по-консервативен. Смятам, че този би изглеждал добре с правилния цвят и правилния стенс. Имаме и тази част на Auto Connection и нещо друго, което не мога да видя всъщност каква е разликата тук. Май няма разлика. Не знам. Но нека всъщност да променим бронята, нещо, което аз забравих. Нека сложим тези интейк лайтове и да сложим примерно тези каменици. В момента изгледат супер пупи, но повярвайте ми, ще ги направим да изглеждат добре. А сега, да разгледаме огледалата на тази сладка, прекрасна мята.
Това изглежда интересно, нека видим как изглежда отдалеч. Да, изглежда малко странно, но... Не мисля, че няма да подхожат на точно колата, която смятам да направя днес. Така че нека си върнем оригиналните. И да спрем на сайдскъртовете. Имаме няколко сайдскърта, а единия... всъщност, ти да видиш. Това е карбонов, имаме баяска сайдскъртове. Това е карбоновия вариант, който не изглежда никак зле. Имаме и ето този, който е част от този псевдо бодикит. Имаме това. Това не изглежда зле също. Това вече е малко too much и... Не знаете ли какво мисля да изпробваме това нещо? Стига да става с задните камъници. Което естествено, че не. Мамка му! Добре, нека се върнем към... Мисля, че карбоновия би трябвало да пасне с всичко. Нека видим дали е така. Да. Окей, карбоновия става с този заден калник. Та между другото, тук имаме малко по-различни задни калници от предницата. Какво? Това е на целият заден четвърт панел. Което е интересно. Имаме... И знаете ли какво? Ще сложим Mazda Speed навсякъде. Тъй като Mazda Speed... Започна да ми харесват тези калници. И между другото, преди да сме продължили, искам набързо спешно да оправя самия стенс на колата, ето така. Защото, премалко изглеждаше просто отвратително. Сега една идея по-добре, но повярвайте ми, ще го направим още по-добре. Та, нека разгледаме всъщност какви задни брони имаме. И имаме фабричната броня, окей, имаме нещо, което е рестрикнато. Stock Mazda Bumper with Mud Flaps. Това са такива гумени неща против кал. Имаме това нещо, което е супер изрязаната състезателна броня и още нещо, което е рестрикнато. Демет! Не може да сложим почти никакви Ариос неща. Сигурен съм, че това нещо изглежда добре, но понеже трябва да е в комбинация явно с Ариос тези неща, или да не трябва да има някакви широки камъници, не знам. Може би това е причината да може да сложим самите неща. Но, нека разгледаме дифузиорите. Има нещо тук, което трудно се забелязва. Това е карбонов дифузиор. Нещо като предния сплитър, но не баш дифузиор. Окей, тук имаме нещо друго. Имаме това гигантско нещо. Тази гигантска маса за хранене, която често казвам не изглежда зле. Честно казвам не изглежда зле това нещо, но не мисля, че искам да го сложа на тази кола. И това са всичките дифузиори. Имаме няколко интересни, няколко стандартни. Сега, нека разгледаме какви ауспуси имаме, тъй като... Да, предположих, че ще имам проблем с малките ауспуси, но... това всъщност не изглежда никак зле и мисля, че подхожда на стила на самата кола. Вижте този ауспух, в смисъл, това е по Suzuki 3-инчова двойна тръба, нали? Това нещо изглежда прекрасно. И мисля, че се връзва идеално с тематиката на самата кола, която смятам да направя днес. И между другото, забравих да кажа, днес бюджета ми за тази кола ще е не повече от 50 000. Така че нека видим как ще се получи това. Това е нашата задница. Та, сега, нека пристъпим към трънклидовете. Имаме някакво трънклида тук. Това не изглежда зле, честно казано. Имаме и още един вариант, който е малко по, не знам, по-странен, но и той не изглежда зле. Имаме тези трънклидове, или дъктейлове, зависи как искат да ги наречете. И нека видим какви гигантски пейки има на тази кола. Аз съм сигурен, че пейките ще са по-големи от самата Mazda. Да. Просто погледнете, това е Айфеловата кула. Айфеловата кула е по-голяма от самата кула. Вау! И тук имаме няколко други APR крила, които честно казано не искам да слагам все още. Мисля да използвам един хубав красавен трънклид, като ето този. Нека го изплюкаме. Штоинк! И вече си имаме трънклид. Остана ни да променим табелата и още няколко неща. Между другото, забравих да разгледам всички... Канарди. Изглежда, че имаме канарди. Имаме канарди, които често казвам не изглеждат никак зле. Нека видим примерно ето тези как изглеждат. Дали това изглежда добре? Честно казвам, но не изглежда никак зле, може и да го запазя. Искам ли карбонов капак? Честно казвам, не изглежда зле. И съм сигурен, че когато направя някои промени, като например да променя тези джанти, които са много грозни. Мисля, че когато сега променим самите джанти и променим цвета на колата, този капак ще се връзва доста добре. Така че нека му дадем малко време и през това време да изберем едни хубави красавни джанти за тази Mazda. Първо си мислех за ето тези ротиформи.
И дали искам да сложа тези роти форми. Нека видим. Нека ги сложим, ще ги направим една идея по-големи. Ето така. И ще променим цвета. Примерно ще направим средата черна и то металик черна. Ето така. И примерно външната страна си мих се лег за синьо. Ето такова синьо. Нека видим как ще изглежда това. Честно казвам, това не изглежда зле. Това не изглежда зле и когато снижим самата кола, добавим цвят, може би това ще изглежда добре. Нека видим всъщност как ще изглежда самата кола с един хубав дизайн. Окей, дами и господа, ето това е дизайна, който измислих и честно казано към момента тази кола изглежда прекрасно. Дори без стенс глича. Естествено ще направим стенс глича, защото просто няма как. Вижте колко е грозен стенса, в смисъл имаме толкова място пред... в самите фендъри. Просто това е недопустимо. Но пък количката започна да изглежда много добре и съм изключително доволен от това. Естествено, забравихме да добавим дифузиора, затова нека го направим още сега. Ще добавят този, примерно, първия карбоновия дифузиор. Всъщност единия май имаше дупка. А сега като се загледам и тези неща не изглеждат зле. Holy shit, това нещо изглежда 10 пъти по-добре в момента. What? Честно казвам, не знам дали искам да оставя грамадния дифузиор или да сложа мъничкия. Ще си помисля, най-вероятно няма да го оставям, тъй като е малко too much. Но нека да променим задните джанти, защото не мисля, че те подхождат на тази кола. Ще направим абсолютно същото, като отпред ще сложим черния цвят металик, штоинг. И ще променим вторичния цвят на кой беше. Мисля, че беше ето този. Така че нека направим штоинг, ето така и вече имаме хубави красавни джанти, които мисля, че трябва да са една идея по-големи отзад. Нека видим дали ще са... Да, те са по-големи отзад. Окей, значи нека не ги променяме. Но нещо друго, което искам да променям са задните спирачни апарати, тъй като това е твърде много. Няма как през спирачките да имаш твърде много. И смятам, че това разнообразие, както виждате, отпред имаме Брембота, отзад нормални сиви спирачки, това изглежда добре. Но знаете ли кое друго ще изглежда добре? Тази кола с Stens Glitch. Дами и господа, така изглежда нашата Mazda Miata след Stens Glitch. Смятам, че изглежда прекрасно. Но сега дойде време за перформантните подобрения. Така че нека видим какви подобрения може да направим с бюджет около 40 000. Така че това значи, че когато стигне до 293 000, трябва да се спрем. Затова, за 30 000 какво може да правим? Може да сложим един филтър. Всъщност, не, нека не започваме от филтъра. Това е лошо. Нека започнем от нещо, което ни дава наистина много мощност, тъй като 128 коня очевидно няма да са недостатъчни. А искам да направя нещо, което дрифт билд. Да, дрифт билд. Защото тази мята е прекрасна за дрифтове. Но, това значи, че трябва да се спрем ето тук на блок до турбина и тези апгрейди, защото те мисля, че бяха всъщност ефтини. Да, те са доста ефтини. За 1800 долара не дава бая мощност, така че нека сложим ето тези работи. И друго какво? Да сложим ли една турбина? Честно казвам, се чубя за турбината, тъй като това е една огромна част от бюджета ни. И не съм сигурен дали ще има смисъл от това нещо. Предполагам, ще има смисъл от някоя от тези средните турбини, тъй като да. Тази не дава 209 коня. Може би сложа ето този A-Style турбочарджер. Нека го направим още сега. Risk it for a biscuit. Та, друго нещо, което ще ни трябва всъщност е горивната система, която е доста скъпа. Добре, нека не бързаме с нея. Intake manifold може да ни свърши работа, също така интерколера и вече сме без пари, буквално. В смисъл, искам да апгрейдна sway баровете и такива неща, но май няма да имаме достатъчно пари за това. Та, нека изберем гуми, защото гумите са ефтини и са ни от крайна необходимост, така че нека сложим тези лилавите дрифт гуми. Също така ще сложим диференциал, за да може да го заключим напълно. Нямаме нужда от фенси диференциал тук. Окачване. Нека купим това ефтиното окачване. Нитрото също е много важно. Това нитро вече е на края на силите ни. Шит. Това наистина ще е малко трудно. Може би ето това 10 паундовото капасити, може би него ще избера. 4000 долара, окей, нека го сложим него. Така ще имаме пари за да апгрейднем още нещо, например трансмисията. Трансмисията, честно казвам, но искам ли да апгрейдвам?
По-скоро не. Нещо друго, което мога да апгрейдна за тези останали пари, може би главите. О, с главите ще минем над 300 коня. Това като цяло е добре. Мога да сложа и с тези ефтините неща, примерно по апгрейд 1 или така нататък. Но към момента мисля, че правилно се нещо да направя да сложа хубава глава. Така че нека сложим с тези портнатите глави. С това сме малко над самия бюджет, но това е съвсем малко. Така че нека не се тревожим за това. Трябва ни просто малко мощност, поне 300 коня. И с това, дами и господа, си изкъбихме бюджета горе-долу на празно. Но може да си регулираме самите неща. Така че нека да направим това нещо възможно най-дрифтърско. За целта ще дигнем стиринг респонса, ще дигнем стиринг рейнджа. Drift Stability Assist ще го изключим. Launch Control не ни трябва, диференциала ще го заключим до край. И майко ми, в смисъл ние нямаме почти никакви настройки. Май не трябва да дам всичките пари за мощност, но както видяхте, дори тези пари, които дадох, в смисъл пак не може да дигнам над 350 коня примерно. Но поражените, да ги направим ли изцяло твърди, нека ги сложим ето така. Нитрото ще го сложим на Power, защото нямаме мощност. И с това горе-долу си изчерпахме настройките и парите. Но, нека излезем навън и да ми кажа, ще се представи тази кола. Окей, дами и господа, вече сме пред гаража и готови ли сте за ето това? Уп! Показаха се тези фарчета. Просто толкова сладки, но в момента се чуя дали изобщо ще може да направим нещо с това нещо, тъй като нека не забравяме, така имаме 307 коня, с които трябва да работим. И честно казвам, не зная дали това нещо изобщо ще дрифти с тези 307 коня, но сме на път да опитаме. Но преди това, нека чуем как звучи този двигател. Честно казвам, това нещо не звучи много зле. So, блофа на тези турбота е малко по-различен от другия блоф. Но, това е интересно, между другото. Но сега, нека видим дали това нещо изобщо ще е дрифти. О, бой. Имаме някакъв дрифт. Но, нека не забравим, че това беше изцяло с нитро. И то с дафоен падата с нитро. Ле. Това изобщо няма да дрифтя, си казвам. Трябваше да сложа поне Time Refill Nitro. И в момента много искам да си давам още малко пари от самия бюджет, за да добавим още малко мощност на това нещо, за да... Не знам, за да има нещо. Добре, в момента може да дрифти, но просто нямам достатъчно мощност, то си лечи. Вау. И честно казвам, не знам. Дали да си давам още 10 000, за да направим още някакви апгрейди. Знаете ли какво? Нека го направим. Окей, нека продължим с перформанте апгрейдите. Дадох си още 10 000, това значи, че на 287349 долара трябва да спрем. Но вече така е, иначе сме over budget, нека да се опитаем да направим нещо с тези 10 000. Нещо, което дрифти. Та, целта ми е повече коне. За целта, какво можем да направим? Филтъра, честно казано, но този началният филтър, окей, това е ефтино, нека го сложим просто е там, дига някакви коне. Друго нещо, което искам да направя е да сложа регулируема ръчна спирачка, това е 1000, бой, това е бая. Ще сложа semi-adjustable sway барове, спирачки, добре, нека сложим ето тези semi-adjustable спирачки и сега искам повече мощност. Целта, ако искаме повече мощност, на кое да се спрем? Горивната помпа не даваше бая, всъщност не е чак толкова много. Не мисля, че се струва да даваме толкова пари за това нещо. Electric System за 3000 дава някаква мощност, това честно казвам не е зле. ECU-то, ECU-то не е чак толкова добре. Блока всъщност как е? За 2000 честно казвам мисля, че не дава най-много коне. И се чува дали да не сложим ето този блок. Този Elite Plus. Също така може да направим валове.
Бре, имам идея. Нека просто да сложим от всичките неща по левел 1 апгрейда. О, ауспеха всъщност да, повече колене. Нека сложим ауспеха на ето това нещо и всичко друго ще го апгрейдем на първия левел. Надявам се това да ни даде някакви коне. Слагам блоковицата. Май трябва да сложа другата блоковица. О, да, определено трябва да сложа тази другата блоковица. Майко мило! Това е много тъпо, нали? Добре. Понеже няма как да върна част, да я продам. Това ще го направя малко по-късно. Тъй като с блок 2 най-вероятно ще влезем в бюджета, това не дава доста повече коне. Искам да сложа този блок. Но целта искам първо да слезем до 287 000. С всички останали апгрейди. За целта... искам ли по геймплей ECU или Standalone ECU? С Standalone, честно казвам, не имаме доста повече коне. Но то струва доста повече пари. Друг, какво ни остава за апгрейд всъщност? Имаме горивна система, ако сложим малката горивна система. Не, нека не слагаме горивна система. Wiretuck. Мисля, че това е нещо, което трябва да сложим, за да стигнем до 400 коня. Така че, хей, нека го направим, нека сложим тази горивна система. Да. Нека сложим инжекторите. Штоинг, вече сме на 287 000. Но имаме и още някои неща, с които може да си поиграем. Например, ако дойдете тук долу, дефенциал сме го заключили, може да си поиграем с спирачния байас, което между другото е хубаво. Ще сложим спирачния байас една идея по-напред. Ще намалим брейк стрента. Друго, какво може да направим? О, да променим самата ръчна спирачка. Нека да сложим ето тук някъде. Свои барове ще ги направим твърди. И с това вече се изчерпаха нашите настройки, така че нека излезем навън и да пробваме тази колица. Ме, 400 коня. Предполагам, че се найде по-добре. Нека чуем как звучат. Определено звучат доста по-добре. Колата е доста по-разпи от преди. И нека видим дали дрифти по-добре. Честно казвам, но да. О да, определено дрифти доста по-добре. Какъв е извода? Мията с 400 коня е по-добре от мията с 300 коня. Вау! Но, това мисля, че не е никакъв лоша количка. И искам да се пусна на някакъв евент. Примерно е с този Medium. Само, че това е дрифт трейн. Добрия стар дрифт трейн. И нека да ни кажеш се представи тази сладка мията на този евент. Трябва ни 45 000 точки. Горе-долу колко се намеше бюджета. Първоначалният бюджет беше около 30 000, но малко го надминах. Мисля, че използвахме някъде около... колко? Колко да сме използвали? 43 000 може би? И тук между другото има доста бюджет коли. Оу, шит, това нещо дрифти. Мятата дрифти. Само това ще ви кажа. Смисъл, да. Това ми определено ми харесва как дрифт. Нека изчакаме другите от дрифт евента, защото... знаете какво мисля за дрифт трейн евентите, просто... Хубавото на тази мята е, че е лека и дори с малко коне, 400 коня, това нещо може да се направи доста добро. В смисъл да, това е сравнително добра дрифт кола. Оп! Това не беше никак добре, обаче... О, между другото... Знаете ли какво видях? Нещо, което ще направим съвсем скоро. О, шит. Съвсем бях забрал, че е в играта. О, това е злато просто. И мисля, че това е нещо, което ще засрами тази мята. Да, говоря за ето това хачироко, ето тук. Това жълто хачироко. Ако успеем да го направим както трябва, смятам, че това е кола, която ще успее да засрами тази мята. Искам да ми дадете долу в коментарите бюджет, примерно за тази кола и може би още следващия епизод ще я направим именно нея. Holy shit! Забих се челно в това нещо, в тази бетоновата стена. Wows! Бре, нека ги настигнем тези господа и мисля, че тази мията дори може да се състезава в някой доста по... труден дрифт трейн, където трябва доста повече точки. Тъй като тук буквално разбихме всичко. С 400 коня разбихме всичко. Добре, това ли е последния?
Ето го финиша. 118 000 точки. Доста добре, честно казвам. За 400 коня тази мята дрифти прекрасно. Но нещо друго, което не ми харесва, е, че нашия Стенс Гриш не може да се задържи на тази кола по някаква причина. Може би защото нямаме широк боди кит. Може би това е причината. Може и аз да не съм направил нещо както трябва. Но забелязах, че тази кола не може да остане с Стенс Глича. Веднъж, когато променим нещо по самата кола, Стенс Глича изчезва. Просто е така, штоинг. И това не ми харесва. Оп, майко ми, отсякохме тук всички табели. Та, това можеш да го наречем лаутап или не съвсем. Отговорът винаги е мията. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Препреснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път. Чао!